Значит, то се плекано, значи, ке продолжим пак. Значи, сезона на слежите. Кърте, кърков, и лак, и вжиеде, просни. Со шведе. И фиги. Со свинихан. Умидали. Добро. Ги видовте сликите. Прекрасно, а знам да ви покажам и дневната. На мой канал. Канал. Ще ви покажам и дневната, моята сестер. Моя телевизор. Ще ви навявам сад от зутре. Еве, как изгледа. Еме ми е куината. И така, ги видавте си лите, ги изглумим, не? Можете лайк или без клет на красив да, на сезона на трещите. И на чиста любов. И на мојот син, и на Еѓе, и така, имаме и ова. Имаме и книга, можете да кеја без крајч. Селете си како гали се да кајат, тука се ликовите. Можете и бак, как видите. И пакете лилда, ничего, прикрытие. Ева Айше, уцелната руза. Она фоли, а мы живем все пак. И мы не капрасим. Так, выдам на двор. Да мы его покажем, то завтра кутле. Diligent. Fuck yous. И то ви хаса и кулата. Может лайк или дескрайт. Или да ме скрамнете. Ева мой жилищный двор. Видовте и все, а и специально. Имаме еще один двор. И внатре поставен за ручек. Мляхки, Йоси, Муби. Всеки дойдат. И така имаме. Да, си змеях. Горе. Имаме се. И кирпики неме. Напред поставете лайк, който се смешни. Енолки, Петко, Бонтон, Пепа и Маша. И намислите Никола и Зоран Заев. А сега по канал на моят канал. Интервью. Кой да по канал? Никола Глебски. Господин Никола Глебски. Кажете, каква е за вас Сърбия? Сърбия, кона се... Средня. Кажете нечто на зубски. Что радиш? Что си рекла? Била? Снеги? Соня? Так, а брони. Кёв-кёв.
нас трябва да е с кофта. Значи, ой, кузия, сака фирмата. Она се да го пропасти. Како се велива в тази любов? Имаме и смок. Значи, видите, и написано чертежите. И да жадеме. Ке дойдат ли там? Какво? Какво слихам? Какво слихам? Книгата. А защо? Така. Що ти така? Ми така? Ай, не си отрошиш телефона, айде. Добре. Mickey Mouse, Genghis. Oh my God, what is that?